Здравейте! Благодаря ви, че сте тук за научителното събрание. Ще го правим толкова пъти, колкото трябва, нали? Ако са толкова тъпи, според пак да измислят. Според мен това е бис. Тоест, толкова им харесва да учредяваме партия, че ни викат на бис. Тъй като аз съм бил много пъти на бис, мога да ви кажа, че когато има бис, хората са още по-емоционални, още по-настървени, още по-мотивирани. И според мен това, което направиха, особено съдебната система, да ни извикат на бис, за да се настървим още повече. Благодаря ви, че сте тук. След приключване на регистрацията, проверка и преброяване на формите за регистрация на делегатите, към началото на учредителното събрание, регистрирани за участие в учредителното събрание на политическа партия Има такъв народ, са 808 членове-учредители на партията. Мандатната комисия счита, че учредяването на политическа партия Има такъв народ отговаря на изискванията на Закона за политическите партии. Учредителното събрание може да бъде проведено законно и е налице необходимия кворум за вземане на решения. Обявявам учредителното събрание на политическа партия Има такъв народ за открито. Браво! Предложението на инициативния комитет за председател на политическа партия Има такъв народ е Станислав Тодоров Трифонов. Длъжна съм да попитам, има ли и други предложения? Очевидно няма. Моля, който е съгласен Станислав Тодоров Трифонов да бъде избран за председател на политическа партия Има такъв народ, да гласува. Има ли против? Въздържали се? Може да се въздържи. Няма. С 808 гласа председател на политическа партия Има такъв народ и господин Станислав Тодоров Трифонов. Предлагаме за членове на изпълнителния съвет следните колеги. Заместник-председател Тошко Йорданов Хаджи Тодоров. Заместник-председател Ивайло Ванев Вълчев. Главен секретар Виктория Димитрова Василева. Членове на изпълнителния съвет Филип Маринов Станев, Драгомир Стефанов Петров и Александър Николов Вълчев. Моля, който е съгласен с така предложения състав на изпълнителния съвет, да гласува. Има ли против? Въздържали се? Няма. Изпълнителният съвет е приет. Моля всички да заемат мястото си на трибуната от колегите. Надявам се, т.е. не знам с каква мотивация сте тук, но аз лично съм, как да кажа, вбесен от това, което се случва, особено което се случи с регистрацията. А пък аз обичам да съм вбесен. В смисъл, аз съм такава добра душа, дето обича да е ядосан. И се надявам да имаме възможността след една година, като дойдат изборите, да може в изборната нощ да им обясним, че на тая дата днес ние сме тръгнали и водим ада след себе си. Това е цитат от един филм Тумпстоун. Има едно такова битуло, едно такова усещане, че властта е против обикновения човек, с което аз не съм съгласен. В момента, в който някой човек реши да не живее по тези правила, той вече е необикновен. И от това ги е страх. Аз се надявам, че виждам, убеден съм, че виждам 808 необикновени хора срещу мене и се надявам да направим така, че да има такъв народ от необикновени хора. През известно време ми попадна една мисъл на един древноримски философ, мислител и оратор Квинтилиан. Квинтилиан е казал преди много-много години, че законността, справедливостта и истината съставляват понятието честност. Аз съм щастлив, че днес има тук, на това учредително събрание, 808 български граждани, които искат законност, искат честност и искат истината. Аз не просто вярвам, а зная, че партия Има такъв народ ще стои твърдо зад това. Честността да бъде най-добрата политика. Напоследък всичко стана много лично. Не, че и преди не сме приемали лично всички неща, които стават в държавата, но след като ни спряха вече и първата регистрация, мисля, че нещата станаха наистина много лични, защото явно
много ги е страх от всички нас. Страх ги е и те си показаха. Всяка приказка започва с забрана или с липса на нещо важно. Иначе няма приказка. Забраната и ограничението създават главния герой и те го карат да предприеме действия, които в крайна сметка му помагат да спечели царството. Значи, ако това, което правим, беше приказка, липсата е ясна. Няма такава държава. Няма такава държава, тя не работи, няма много работи. Забраната, която трябваше да създаде главния герой, забраната ни я подариха. И сега вече няма къде да се дърпаме. Приказката започна, историята започна. Като погледна, виждам пълна зала с главни герои на тази приказка. Надявам се. Уважаеми главни герои, каквито и да са вашите мотиви, да донесете жива вода, да наберете златната ябълка, да спасите царството или просто да впечатлите царската дъщеря, от тук нататък начина е само един, ще трябва да се биете с ламята. Слушам моите колеги, приказки, емоции, пожелания. Първо искам да ви благодаря, че всички сте тук и ми давате възможността да не използвам първо лице единствено число, а да използвам ние. Напоследък се наслушахме последните 10 години на аз. Мисля, че по-важното е ние, защото това е отборна игра, както всичко. Дори човек семейство да създаде, приятели да има, съседи, колеги, винаги е отборна игра. Тоест, винаги има нужда от повече хора. И една от основните цели, които си мислят, че ще направят България по-добра, по-красива, по-спокойна, по-успешна, е да се създаде общност. Моите колеги са много емоционални, казват някакви емоционални неща и имат това право. Ние заедно с тях от много години се опитваме, имаме идеи, имаме каузи, изправяме се срещу конюнктурата, срещу неморалността. С този референдум се изправихме и срещу политическата система, която е самодоволна и иска да се самовъзпроизвежда колкото е възможно по-дълго време. Това не може да се случи, защото отсреща стоят нормални хора, които вече не го желаят това. Моите колеги са много емоционални, аз съм практичен. Наистина, това е един практичен ход. Благодаря ви, скъпи съмишленици, че сте дошли тук 808 души в създаването на този проект, политически проект, Има такъв народ. Това е обаче един практичен ход. Един практичен ход, който наистина ще промени тази политическа система. И логиката е, че тази политическа система не работи вече. Всъщност тя никога не е работила, но вече наистина е нетърпимо. Този референдум го показа, който ние реализирахме. Имахме това право, тук стоим само български граждани, които имаме права и защитаваме своите права. На референдума 2 милиона и половина души поискаха да има конкретни промени в българския живот. Поискаха ги, защото имат това право. Ние с вас имаме правото да създадем този политически продукт. Има такъв народ и да се борим за тези 2 милиона и половина, които искаха да се променят нещата. И ние ще го направим. Не защото имаме вяра, не защото имаме емоции, а защото такава е логиката. Вие ще участвате в това нещо. Вие вече участвате. Не знам дали се чувствате емоционално, какви са ви мотивите, както каза господин Вълчев, какви мотиви имате, но вие участвате в нещо логично. Участвате в нещо, което ще се случи не защото вярвате, имате емоции, а защото такава е логиката. Вече не може така. Вече този политически, тази политическа измишлетина не може да съществува. Целият свят е различен. Не може в България това да се случва само защото им харесва на една група хора. Това ще приключи. То ще приключи на следващите избори, когато и да сте.
И не защото ние сме направили политически проект, ние сме средство. Всъщност, основното е суверена. А суверена по демократичния принцип, когато повече са тези, които искат нещо друго, това друго ще се случи. Ние с вас сме само инструмент. Аз и вие създаваме инструмента, чрез който 2 милиона и половина и още повече българи искат да се реализират техните желания. А техните желания да има мажоритарни избори, да има електронно гласуване, да има задължително гласуване и още неща, които ги пропусна Конституционния съд, т.е. ги забрани, но те така или иначе се реализират. Благодаря ви, че сте тук. За втори път се случва това нещо. Ако трябва, ще се случи и за трети, ще се случи и за четвърти, ще се случи по какъвто и да е начин. Както казва Краси Радков, цитирам този велик актьор, не може да спреш гората да се разлиства. Благодаря ви, че сте тук и вярвам, за пръв път използвам тази дума лично, че сме на прав път и че заедно с вас ще направим нещо, което ще ни остави в историята. Благодаря ви.